Такова какво прави? Я му пробвай ключа в камера. А, не. Хайде, Калян, ела тук. Я кажи на Ники, какво прави магарето? Какво прави магарето? Хайде да, кажи му. Не, бръм, друго прави. Тате. Да не изчезне под Нисана. Виж, мамо, я вики мамо. Искаш да те кача в камиона? Да. А? Айде. Я виж кой е там. Там би? Махай. Махни на там. Ела, той ще дойде дома. Ела, не ще минем. Той ще дойде. Бръм, той е много високо. Я виж тук какво е. Я виж кой е. Ай, ела да видим, дай ръчичка. Айде бе, поем. Що не слушаш? Я виж Ники какво прави.